Тялото знае много по-добре от нас и може с много неща да се справи, ако самите ние всъщност не се прецакаме и ставаме метаболитно негъвкави, защото нон-стоп хапваме по нещо. Когато хората кажат цял ден не ям, само вечерям, има разлика между това цял ден да си на фаст и да вечеряш, и има разлика между това бомбонче, бисквитка, кафе с захар. На всеки 30 минути хапвам нещо, но то не, тъй като не съм седнал да се нахраня, не го броим. Но реално всеки път, когато сдъвчем нещо, активираме цялата си храносмилателна система. А когато храносмилателната система работи, имунната система не работи. Ние нямаме време да се възстановяваме, да се регенерираме, да се детоксикираме. Тялото, бях чела някъде, че всеки ден се справя с откакто се раждаме, защото старението започва още вътреутробно с клетъчните мутации. Всеки ден имунната ни система улавя около 5 ракови клетки. Ние оцеляваме на седмична база много пъти от тази болест и всъщност в момента, в който го претоварим с някакви други процеси от типа на храносмилане, защото средностатистически човека в днешно време прекарва 20 часа в храносмилане и 4 часа в фастинг, защото хората си казват, не е вярно, аз спрях да ям в 12 примерно и си легнах. Ама ти особено ако си ял червено месо или нещо друго, ти можеш да храносмилаш колко часа продължава 10-12 часа след като си оставил вилицата. И тези малки детайли често пъти ни обягват.